всички носим от скъпото и питом брич. Убиваме тъпото. Аз съм за Мека. Хипато да хапато, хапато да хипато. За всички носим от скъпото и питом брич. Убиваме тъпото. 10 винаги ми пали сипото. Хипато да хапато, хапато да хипато. Микрофон чек 1, 2, 1, 2. Нъто към, дъто към, ото към Аз имам ланшат. За кой по-напред? Всички заслужавате плати дълъг ред. Аз съм Ендо. Спирам титока с тонове рими като кока на Брендо. Като за последно стискам кокала, намести си монокъла. Ще ти покажа нагледно. Свършиха билетите за всичките ми дати. А моите песни хора ги взимат с авокати. Има ли нужда от опиати? Музиката джамия брати. Ямарде мис фати фати. Мен, чисто нов съм без капка парабен. От Стокановата за 36. Чашите до дъно и пак си налейм. What's my motherfucking game? За всички носим от скъпото и we don't preach. Убиваме тъпото. 10 от 10 винаги ми пали сипото. Хипато да хапато, хапато да хипато. За всички носим от скъпото и we don't preach. Убиваме тъпото. 10 от 10 винаги ми пали сипото. Хипато да хапато, хапато да хипато. Защо ме спираш сега, господин полицай? Имам ли нещо в мене, познай? Виж под шапката, отваря жапката. Уста имам брат, точно рапката ми се прави. Защо ме спираш сега, господин полицай? Имам ли нещо в мене, познай? Виж под шапката, отваря жапката. Уста имам брат, точно рапката ми се прави. Що? Винаги в такт съм с верния тон. Някъде пак се строява батальон. Ще видиш ти рап през крив макарон. Бог стига де бъд с език праш цък. Когато акъл пишек, пушек се издига над моят тушкопек. Ще ми ям като пакман. Един след друг с 200 и няма са наям. От десния кръчо, а в левия да го преместя. И найшко, и си го оставам пътам. За всички носим от скъпото и питом рейдж. Убиваме тъпото. 10 от 10 винаги ми пали сипото. Хипато да хапато, хапато да хипато. За всички носим от скъпото и убиваме тъпото. 10 от 10 винаги ми пали сипото. Хипато да хапато, хапато да хипато. Така да само, че това ще бъде сървайвал епизоди. Гледам, имат и креатив. О, аз ще отида на лайв сървайвал. Аз да си призная, че не обичам да играя PvP. Тук е много гавно. Добре. Мисля се далечим достатъчно, за да не ми килват. Тук гледам ми пуска с 1000 мани. Гледам, серверът е хубав, дори хич не лода. Обаче там виждам един с дъмасит и ще се отдалечим. Да добавя, моля, обновите се за мене. Защото ми трябва Коронато на английски subscribe. Тая авантура няма как да се намесиш. Не се издържа, чупиш маникюра и се бесиш. Изумемията сладка батка, как искаш да си мафия? Тая кратка автобиография. Тук така не верее всеки. Верее само който купне да живее вовеки. Души бягаш, но има ли кой да те гони? Към батлака посягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш моя. Тук няма да мой да се класираш. Души бягаш, но има ли кой да те гони? Към батлака посягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш. Казах ти, тук няма да мой да се класираш. Ще бягаш, друг избъгнаваш.
Тъй като те гледам, пак не струваш и задрямаш нищо друго. Освен омраза погледа ти не прочитам. Гласма е лек, как за човек да те зачитам. Уж гледаш, а пък нищо не виждаш. Завиждаш, приеми по-доброто, без да се обиждаш. Решиш, спри да трошиш, нервиш и се умориш. Имам дълбоки резерви. Знаеш ли що? Никога няма да ми писне, защото знам, че няма кой да ни натисне. Неспокоен, заспиваш да не да стесна на сън. Май доста се отплесна, рън, дай рън. Тръгнеш ли срещу мен, пускам те по парзалката. Не знаеш, няма багажниката, фалката. Постъпката ти грешна, смешна, да простякне. Он е горе пощава, аз мога само да възсрещна. Души багаш, има ли кой да те гони към пътла? Като сягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, моля. Тук няма да може да се класираш. Души багаш, има ли кой да те гони към пътла? Като сягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, казах ти. Тук няма да може да се класираш. Души багаш, има ли кой да те гони към пътла? Като сягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, моля. Тук няма да може да се класираш. Души багаш, има ли кой да те гони към пътла? Като сягаш, има ли патрони? Ти май забрай къде се намираш, казах ти. Тук няма да може да се класираш. Жак пак два пъти да има. Понеже никой не се е намерил времето на пътя, сега ще ви направя резюме. Родих се в един много горещ понеделник. Още продаваха от уния цигари. Какви бяха? Мелник в 1 часа на обед. В най-кучешката жега съм поел кислород. И от тогава ейма. Майка ми видяла зор с голямата ми глава. Напъвала горката, запънат се държа за карантиите и вътре и отказвам да изляза. Ама няма назад, да напуснах на майка ми таза. Още от първият ми дъх здравето ми се взе в майка ми. 37 градуса в стаята, 50 потен кървав и полузадушен в пъпната си връв. Си казах, Хари, кот тако, какъвто съм си такъв, нарекоха ме Владислав. Владея славата стръчно, странното е, че съм кръстен на дядо ми Вълчо. И точно каква е връзката ми е трудно да обясня, ама най-вероятно е било, за да звучи по-така. Произлизам от род на потомствени алкохолици. Цирозата изпонатръшкала дедите ми до един и в старата семейна кооперация тема е била цената на гроздето и колко захар да вземат. Интелектуалният пробив осъществил баща ми на 5, когато техните го сварили да чете Хамлет. И всички в блока го гледали като дископаемо нормално, щом основната им ценност бил казана с поп. Та от тогава сме интелектуалци. В ранното си детство съм страдал от липса на калци. И нашите са ме водили по всевъзможни кръжоци, по солофеш, рисуване, танци, частни уроци. Майка ми мечтала да стана човек на изкуството, ама аз бастун, в главата ми пространство пусто. Кьол, дай ми само топката да ритам. Футболист ще ставам с двата леви крака на артита в първи клас. На празника на буквите актьор. Първият ми публичен позор. И не знам, що в тая гавра с театралния пламък на мене отредиха да играя буквата Р малък. Да не се казвам и Владислав Бемайна. Това не могат да го изговорят даже в Украйна. И е доста показателно, че във фотоалбума съм заключен с буквата, с която не почва никоя дума. Ама аз казах, братско, образованието ми в същия дух продължи си гладко. В 8 клас чупих училищен рекорд, късмет за най-много двойки по един и същи предмет. Така разбрах, че няма с какво да блесна. И една вечер една мисъл в темето ма тресна. Викам си така и така, няма да ходя в алма матер. Що не взема пък да стана рапер? И станах рапер и половина. Раперите ги пише още в Библията. Да. Йо, чудо! Светлина в моя живот. Преквалифицирах личността си в гангстера Керанов. Направих песен за престъпността в Стара Загора. Смятай какъв идиот, направо не знам как съм живял сред хора. А пък Стара Загора, що се отнася до престъпността, е в родината ни едно от най-спокойните места. И затова има статистика, но аз съм си смел и тая статистика
книга. Явно пък не съм бил чел. Прякорът си от тогава няма да споделя, щото измета още носи се безсмъртната творба на един изстрадал от превратностите на живота мафиот. 14 годишен турбоидиот. И почнах да ги раждам едни змии и гущери. На сцена изслушах се едни тънки излъщени. Абе рапърта трънкам, за мене просто няма рамка. Всичките по домова книга ги хуках на мамка. Рап кариерата ми, както сещаш се отлично, придоби изражение леко апокалиптично. И слава Богу, че баща ми не го стресна инфаркта от моите поетични напани, изящни като едра шарка. Защото колегите му изнета ги намираха и му ги цитираха, и ми се присмиваха, и го депресираха, и от смях умираха. Но гаврите странно, защо пък мен ме мотивираха. Противно на всички прогнози извадих късмет и ме приеха да следвам в елитен университет. И някак обстановката в къщи се поуспокои. Как ме изхрана наука е трудно да се обясни, но хеймана, вече съм една софийска хаймана. Горе-долу съм съкала си на 21. Мъча се да ви се впиша в полезрението, винаги готов да ви вгорчавам настроението. При нужда, евентуално. Ай, няма хукам в тая песен още. Ще запазим за после. Социална феминка за всички. Лея ми дължиш. Клипът да ви е харесал. Абонирайте се за мене, коментирайте. Ако нещо не ви е ясно или нещо не знаете, пишете в коментарите. Ако знам, ще направя специален клип за нещо, което не знаете как да го направите. И това беше от мен за сега. Довиждане!